на колана, на бургера. На китарата, Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. Патката, чакай да си взема патката, да я гада и тя да ви казва. Така, чат, 11 сутринта започваме с лайв, на който аз и Фокса ще излъчваме турнир на Майнкрафт, където голямата награда е геймърски монитор от Acer и за второ и трето място има две мишки. Така че тук в Twitch-а. Васе, искам да видиш тази снимка и да ми кажеш съвсем честно, не ти ли прилича на Гиво? Кой бе? Това е бургера. Всички му казват, че прилича на Гиво. О не, брат, съм убийца. Брат, съм убийца. Гиво бейби влиза тук. Не, не, не. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fall Guys. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде започваме. Оу, това изглежда трудно в началото. 3, 2, 1, мръсне газ! Давай газ! Бог се, то мач сме го играли. Да знам. Ей, дебелак, мръдни ме! Ох, това падна, yes! И пак си по-напред! А така. Си по-напред! Абе, ще дойда, ще хвана! То спък, ама да не ти казвам къде ще ме... Не! Ей, ей! Откъщете! Не искам да те хващам никъде. Бутай! Бутай, бе! Чакай, какви сте дебили всички му съжалите. Абе, че минахме жилото! Аз минах! Читах системата! Аз перфектният начин как да го минеш по най... Давай! Айде, мръдни, бе! Не! Оле, колко изостанах! Оле, колко изостанах! Аз съм много напред между жилото. Мога ли да питам защо мишката ми се вижда на екрана? И аз не знам между жилото. Опа! Аз мога ли да попитам защо моят не ходи направо? Мога ли да попитам защо тия пичове ме спъват? Е, инвалиди, такива, развърдайте се! Знаете ли, че тази игра ме... Буквално това ме забави! Кара да си ядосвам повече от всяка друга. Аз квалифицирам. Какво си? Още 15. Айде аз! Квалифайнат ме. Да играем солото между другото. Ус! Какво играем? Солт. Е, то така трябва. А, добре. Ама аз само солто... Не, не, на тим е тъпо, на тим е тъпо. Как да си скрия мишката? Много е трайхардърско, не знам. И аз не знам как. Ние сме трайхардъри. Чай, Васе, той го намаля, че ми изгърмял щите вече. Кво е това? Състезание? Аз предавам просто, ако някой е по-напред от нас, да викнеме корка да седне върху тях. Мисля, че автоматично печелим. Да. Така. Бам, оп, оп. Така, оп. Това се предсаках тука. И аз. Добре. Най-отпред съм! Айде ус! Аз по-кво съм супер назаде! Аз съм зад Васето. Аз съм много назаде. Кой ти е дал право? Абе... Леле, не мога да повярвам колко назаде отивам! Топка! Аз май няма се квалифицирам. Какво става, бе? Ох! Това е наркоманство. Аз и... бургера сме най-отпред. Тия, тия, да знаеш, че са балонени и те отпускат. Трудно ли да се минавам от тези топки? Ох! Еми... А бургера го пропуста, добре? Топ 3 съм! Давай, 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 давай! Аз съм много лоза, бе. Фак, какво е, бе? А това е лесно. Да? А, о, не, бе, не, не, фуката, бе! Оп. Не, не, пребих се! Така? Окей. Давай, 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 давай! Аз съм трети! Айде! Мачкай! Уу, сървайвал! Оле, това много го мразя! Винаги умирам тука, човек! Аз за първи път ще го игра това! Супер! Как умираш на това е това? А чакай, има ли как да се клякане нещо такова? Не, не ти трябва клякане. Може да ми не справя по това. Как да се справя с духалката? Значи обичам да духат, ама... Не така. Да... Разбирам това. То няма тука. А, добре. А чакай, какво? Има нещо, което духа също? Да. Някой се самоуби. По-трудната версия на това е когато духат. Значи, трябва... Знаеш ли как се справя с духалката? Първо като... Защото на нивата с духалката се маха и пода. Да, да, просто да, така. Скачаш напреде към духалката и отиваш на другото. Аз не молих просто да ходя в обратната посока, реално.
Така не е ли? Тук няма посока. Тук платформата не се върти, така че се тая. Брато, просто скача. Тук е лесно. Или стоя АФК. Това е друга. Да, да, ама се надяваш също това да не дойде по най-ужасния момент и да не можеш да скочиш. Защото за малко ще ми се случи два пъти. Един път бях бъгнал системата и просто се върчих по това цяла игра, бре. Нали? Това ме хетчот налеко. Това ме хвана и се върчих цяла игра, бре. Ай, джи-джи. То умря. Бог се. Трябва да стоиш на някакъв хъвърборд. What? Саши, какво става? Аре бе, ще зареди ли картофени компютри? Бре, тежко тилтнат от чата ми. Не, аз вече не съм тилтнат дори, вече почва ми става жал за поколението, бре, разбираш. А на мене за тебе. На мене за тебе, по-скоро. А тука ще умре още веднага, усещам го. Дали? Нямам идея, какво се прави. Чай, това е последен рунд, нали? Не май. А, 12 квалифайна ти. Ама ние не сме ли 12 човека? Просто ходиш напред с това. А, не, да, разбрах го. Оооо, окей, разбирам и аз. Чакай. Идеята е това да не ти го такова. Ако ти го вкара, стана лошо. Някой май излетя. Аз да, полетях. Някой иска ли да лети с мене? Хубаво е горе, в небето. Опа, чакай. Дясно? Чакай. Пак дясно? Да. И сега тук какво става? Тук има някакви дюшеци. Просто не трябва да удрят дюшеците, така ли? Това ли е тяното? Чакай. Те си меню от посоките. Не трябва да удрят дюшеците. Да. Добре, това го минах. На мене ми става лошо между другото. Значи аз не моля, просто го скоча. Не бе! Аз минах някаква част. Айде! Сега чакам хъвърборда, нали? Тук чакам хъвърборда. Оп. Аз умрях обаче. О, ето го. Видях, ти си слаб, то за това. Добре, Васе, чакай. Ние само трима ли останахме? Играй се до победител май! Не! Да не падна. Мале! Бог се падна. Умри! Йес! Услежа, че за втори път подред съм на косъм от победата. Мен някакъв пич ме изтроли обаче. Къде е мой края? Ама, аз съм сам? Да, ти сам. Какво става, ако Ивасет умре? Печели между другото. Ако умре? Не, май не е сам я. А не, сам е вод. Сам е? Какво става, ако умре сега? Стой. Би трябвало да спечели също, знам. А то трябва да стигна догоре до финала! Да. Виж ли се, може да паднеш, сега е хубав момент да паднеш. Чакай. А да но те бутне някой киборг. А да но ти блъснат главата. Не е слушал. Помощ! Дали ще блъсне киборга? Не. Ще бъде ли много... Това не е запално. Женско, ако минал тука. Не, давай. Хайде! Чакай! Квалифицирах се, ама! Другите къде са? Спечелих ли? Другите са мъртви! Хайде! Ус бе! Ус! Мучкай! Така. Аз съм буквално предпоследния. Бурира обаче е най-отзад. Бурира тебе най-не те харесват. Той е бил предпоследния. Давай. Сега трябва да видим кое се отваря. Ти! Така, пам. Окей. Кое се отваря? Оп. Имах предчувствие за това! Аз имах предчувствие за това при мене! Пълка всичките врати, но не и тав, през която ставаше врат. Оп! Най-вдясно! Давай! Пробиваме! Оп, пак най-вдясно! Добре! Аз съм топ 4 в момента! Или топ 3! Бам! Напред! Кухисрих да те хвана, ма! Давай! Така? Хайде! Аз съм втори! Не! Не! Оооо! Съпях на клона! Ух сте, те перки направо ми бъркат здравето, ти казвам! Да не бъркна друга, да. Айде, let's go! Аз съм напред. Напред. Това в началото е лесно. То остава е това да те бутне. Еми... Че сега да не прекаля... Да вземе веро да ме бутне, това се мърда. Мен ми помогна. Мене ме бутна назад. Така, най-отпред съм. И мене ми помогна малко. Ох, пребих се като куче.
Аз се... Как се качва тука? О, не, бъгнах. Чакай. Не, бе, удари ме. Отпред. Абе, мама, не, не, не. Аз съм няколко пъти. Аз съм отпред от нашите. Удари ме една перка. Да те удара две перки. Внимайте с перките. Аз съм просто няма квалифайни. Не така с лошо. Ей. Айде нагоре. Да, пак ще да удари. Качвам, няма да рискувам, няма да рискувам. Фокс, рискува и... Удари го. Перфектно! Той ми помогна. Дали ме? Да. Леле, за малко ще я падна, защото съм наркоман. А, какво прави? А, така де. Какво си? Какво? Нищо не съм казал, ти какво си, а? Ай, тази стена, бе! О, аз съм първи! What? Аз съм господ! Айде! Не знам какво съм квалифициран. Какво се прави тука? Не знам. Ти станал с стара бутон. О! What? Потраста ли тука, между другото? Press lead buttons. Какво става тука? Бориере? Не знам, това е нова игра. What? А, плюс една точка. Какви бутони трябва да натискам, бе? Аааа... Какви бутони, обясни ме, бавно развиваш! Не знам, а ти е жълтите, май. Да, ти е жълт, ако видиш жълт бутон. Не! То ми взе точката. Ако видиш жълт бутон, трябва да натискаш. Как да го натискаме? Ами, как се натиска бутон? Да ти натисна главата, бе! Натисня. И бе, сега не работи. И? Аре, някъде бутон. Аз стоя на едно място. Колко точки трябва да направим? Аха. Аз имам само една точка. Добре, ти си бавно развиваш, супер. Ма, буквално аз не виждам точки. Никога да не видиш повече. Аре, бе. Бам. Окей, окей. Още една точка. Между другото, като цъкнеш два пъти спейс за някой ъгъл и може да се фанеш за него. Така? Не, моя! Добре, още една точка! Бам! Не! Трябваше... Леле! Това е блок се контрол. Това е колко бъде. Има само двама квалифай, нали? Не се притесняйте. А, супер. Това е, аз се притеснявам. Ето! Айде! Минах! Минах. Това пак е лесно. Не е с духането. Чакай да скоча, да не взема да умра. Аз знам, че има някаква мобилна версия. Не, има от Steam безплатна версия, Stumble Guys, какво беше? Ето, това е също на... това е мобилната. На телефон е същата. Минавам отдолу и скачам. Трима вече са умряли. Абе, бате, чаква да е попълва, не обаче. Аз искам да прецакам някой. Бори ли ще прецакам някой? Кой? Чай, ето, държа го. Не ста така. Майко на косъм! Майко на косъм! Аз хванах бургера ли? А, тебе ли хванах, Фокс? Ха-ха-ха, умря! Квалифайнах! Леле, това е докато параш и квалифайна! Леле, вързия мръсна! Гледахте как си изсипваше газа! Оу, не! Финал! Аз това винаги го губам, между другото. Така ли, супер, това е много добре. Аз сега не съм го играл. Окей. Оп. Аз вече съм долу. Браво. Така. Мамка му! Добре. Аз съм най-долу вече. Как? Как успя? Не най-долу, имам пред най-долу от всички. Добре. О, аз не съм шит. На синьото. Аз съм на синьото горе между другото. В началото горе не подскачайте върху тия ми, директно си стъпвайте. Така. Да не се прецакваме! Ти... Не! Ти при мен ли се набутава, пич? Ами какво да направя? Не, бе! Оп. Практичката игра, брат. Да! Механиката е много зле. Обе! Аз съм на лилавото вече. Под мен има две платформи, мисля. Не идвай. Не идвай при мен! Не идвай при мен! Между другото, ако знаете отдолу какво се случва... Не. Аз съм до там. Аз съм наистина мъртъв. Прецаках се. Аз съм наистина мъртъв. Ти ли се прецака? Така. Добре. Бам. Така. Защо съм толкова слаб? Паднах съм! И аз паднах съм. То спечели. Умря. Бях на косъм. Ти спечели? Той е, буквално аз останах втори, бе. Уф, значи на тая игра толкова ме яв последната, защото можех да я спечеля, обаче накрая сам се прецагах и паднах ей така от нищото.
Все пак се справих добре, надявам се да сте доволни от това видео. Направихме една победа. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мазите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!